И невероятна футболна драма. Гацо атакува Дакела. Какво ще стане, драги зрители на 3 TV? Невероятен двубой. Невероятно. Гацо се отказа, може би е слабак. Ако си играете има детска година. Ако си играете има детска година. Гацо атакува, потопене, почва да се дави и изплува. Каква невероятна субодрама! Гацо прилага непознат прием, пръскане. И ето пак е поволен, започва да го давят. Започва да го давят, какво ще стане? Не. То го удавайте и побутува майка му скара. И невероятно, драмата продължава. Но гадската може би се отказа. Вярно ли е това? Не, гадката прави кунг-фу движения. А на къде отиваш ти, може би? Внимавайте, не пръскате, педали. Леко апарата е. Газалски бой. Ето, Гацо атакува. Гадската атакува. Какво ще стане? Невероятно. Гацо отново се дави. И ето и двамата са под водата, излизат. Това е суплес! Гацо е под водата. Айде! Добре! Гацката е на път да се откаже, може би. А на къде отиваш ти, може би? Кунг-фу движения. Екшенът продължава. Гаце Бацов срещу Дакело Дакеланеов. Не е честно! Гацо отново се дави. Гацо се дави. Като свършиш меня и аз не послушам това. Що доктор на гръбки як. Може би. Ако ще играете, има детска година. Избегахте! Уау! Брутално! Какво изхвърляне е само, каза Дакела. Гадската дали ще атакува? Какво ще направи той? Опитва се да го хвърли. Да, и това е невероятно. Може да се майка му става.